показвам как се сменя майка. Сега най-важните неща са да намерим майката и да убием, защото ако има друга майка, няма да я приемат нашите. Сега тази майка вече е лоша. Дългогодишна, ама една сърви и не даде толкова много мед. Ще има пило. Малко повече карти създават проблеми. Направо се сипват малко, но затова ще изчезвам. Ето я. Хубава, красива. Ама Бог да я прости. Така. Да видим. Колко пило има още. И тук има открито. Това е открито пило. Не знам дали се вижда. Снасяше преднично. Да видим тук. И тук има още малко пило. Не знам. Сега като почнат дъждовете, на есен обикновено пилото се възобновява, да направят достатъчно зимни пчелички. Така. Не е като едни други пчели, дето по това време нямат пило. Така. Сега, най-важната информация, която не трябва на нас, тук е написана. Това е номера на майката. Значи всяка майка си има номерче, т.е. дъщерите на всяка майка се водят по номер. Това на нас не трябва, защото няма как да четеме гени. И когато се води статистика, може да проверим кои майки, коя линия майки се представя по-добре от други. И в последствие може да пренасяме само от тези, а не да се чешем по главата и да се чудим дъщерите на тази майка хубави ли ще са или няма да са хубави. Така. Значи тук не разчитаме на късмет. Сега, изчупих капачето. Другото важно нещо при предаването на майка е майката трябва да започне колкото се може по-рано да снася. Сега някои ги оставят с кръченцата затворени, не ги чупят, няколко дена майката да се умирише, да приеме миризмата на кошера. Това е хубаво, ама със суеверие. Идеалният вариант е майката да започне да снася колкото се може по-рано. Такова нещо като аромат на кошера няма. Единственото важно нещо е как майката ще се отнася към пчелите. Ако тя се държи враждебно, съответно и пчелите ще са враждебни към нея и ще убият. Затова слагаме майката с тесто, оставяме 7 дена, без да отварям, защото някой път приета майка отваряме кошера, тя се възбужда, почва да бяга, пчелите съответно я подгонват, правят на кълбо и хубава приета майка заминава си и така. И след 7 дена, когато вече има личинки, ще отворя кошера и ако има маточници, ще ги разруша и предполагам няма да има маточници. Ще ги разруша и се приключва предаването на майката. И това.